Здравейте, днес, както сте забелязали от заглавието на клипа, ще купя новият скин на Санди, по който полудяха много хора през последната седмица. Мисля да го тестваме в 4 геймода. Първият геймод ще е Showdown, така че нека започваме. Calm down, everyone. Calm down, everyone. Nap time. I guess I have to do stuff. Whatever. Nap time. Както забелязахте, спечелихме на Showdown, но сега да преминаваме към Gem Grab. Land.